На тъпице категория 77 Куранкова за Хасай Хасани Азербайджан. Наци 77 Желогин Хасай Хасани Азербайджан. Следваща среща в същата категория, четвърт финал, Патрик Адам Бендаш Полша, Тафит Сулгашвили Грузия. Next match, match C, 77 kilo, Patrick Bench, Benaz, Polsha, Poland, David Solomashvili, Georgia. Категория 87 кг, победа за Геворг Тадевосян, Армения. Мак Би 87 кг, уинър Геворг Тадевосян, Армения. Следваща среща в същата категория, Матай Мандич, Хърватия, Иштван Такаш, Унгария. Next match,